друга танцорка? Нямаме друга танцорка. Добре. А? Нищо, че ще слизаш. Айде, Светло. Мини сладурката Михаела Нанова е 9 годишна. Тя е представителка на СОУ Свети Кирил и Методий в Велинград. Едно чудесно училище, в което гостувахме и съм много впечатлена и от Кръстопът на Тончо Русев е избрала за творческа изява мини сладурката Михаела. Михи, много ми хареса това. Намери ме! Някак си така, тук. Много ми хареса. Кой те научи така хубаво да пееш? Двамата ми ръководители Иванка и Йорданка Залиеви. И как се казва вокалната ви група? Музикална школа Звънче. Чудесно. Поздравления на твоите ръководители. Да видим сега нашето... Чакай, от мен имаш едно цветле, аз да се застраховам, да не вземе да стане грешка. Да видим какво имаш от нашето жури. 4 цветлета! Уникална си! Добре, аплодисменти за Михи. Какво бе?
Еми аз не помня. 4 цветлета уникалност. Това е, журито чао. Журито, Дивей. Може ли да не може, няма време. Айде, ти си. 4 цветлета! Уникална си! Много се радвам за теб. Добре дошла в клуб. Малки и големи таланти. Супер. Плесни пред. И си чакаме класирането, нали? Добре. Намери ме! Ани Ушева.